според мен ще бъде много трудно. Айде на двамата по една награда. Айде на двамата по една награда. Така, ние тук говорим за кой ще определите. Аз определям веднага Ники. По-добър от мене. Дуспи! Бус, аз съм мъжа. И малка подробност. Значи има две номинации. Едното е за мъж, другото е за дама. Така. Или ще мъжа, или ще... Добре, как може да пробваме? Значи, точно така. Казваме първо Ники Русев. Ръкопляскане. Как ще се чуби ръцете? Значи, Русев нещо повече пляска продължително. Така, нека да полиция сега. Трайчо. София. Тук не беше съвсем обективно, защото Трайчо го познах повече. Добре, пресежда се. Милен каза много правилно нещо. Бутилката е за двама. Да, браво! Ай, добре! Браво! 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 Това малко като Мосфилм се получи. Като Мосфилм малко го направи. А сега трябва да изберем дама. Оставате, значи двамата победители, нека да останете като жури. И да избереме една дама. Двамата победители като дами да останат. Сега го втаса. И веднага и аз се присъединявам. Да кажем, че наистина ще бъде много трудно. И нека никой да не се сърди, ако не е включен, защото тук не е златния Орфей, където всеки получава награда. Искам да кажа, че по-важното е всички ние направихме една невероятна вечер. Което мисля, че е по-важното. Точно така, браво! Наистина бяхте страхотни. Ето и тази бутилка трябва да я дадете на дамата, облечена в черна рокля, Вася. Нея дамата господа обявиха. И тъй като така и така Вася е вече на дансинга,
Златото от Стара Загора.